Двама състезатели ще представлявате България на квалификациите за Европейското първенство по електронен футбол през март, тъй като разполагаме с две квоти. Знам обаче, че България има конкуренция в този спорт. Как тренирате, да речем, с Димитър Петров и с Димитър Лазаров, които останаха извън отбора за квалификациите, но пък помагат за развитието му? Ами всяка вечер, когато можем, играеме помежду си по един-два мача на вечер и така. Пускаме си България и двамата да тренираме. И това е общо, дето, нищо специално. България е в група Б с Германия, Казахстан, Полша и Латвия. И в електронния футбол и Германия е обезателен фаворит и плаши останалите. Абсолютно. Германия е абсолютният фаворит и може би с Полша ще спорим за второто място, което е нашата цел за сега. Първия ви матч от квалификациите за Европейското по електронен футбол е срещу Полша. Любопитно е, че в него играе футболист от Манчестър Юнайтед на 17 години. Николай Зиетек е името му. Как всъщност се съвместява физическия с електронния спорт и често ли футболистите, които излизат да играят на зеления терен, са успешни, когато са зад клавиатурата? Ами да, това, че играеш футбол, помага да мислиш по-бързо и в играта. Тоест помага адски много. Вие самия играете ли футбол или не? Вече само мини футбол. Вече не играя на голям терен, но поиграх доста години. Във втория кръг в групите срещате Германия. Какви са шансовете ни? Има ли възможност да ги изненадаме? Как се играе срещу фаворит? Да речем с по-дефанзивна схема или пък с по-дефанзивна игра? Ами аз лично не съм фен на дефанзивната игра и със сигурност няма да тръгне срещу там. Напротив, даже ще игра на висока преса и ще се опитам аз да го изненадам. Срещу Казахстан и Латвия в групите българите ли са фаворити? Срещу Латвия със сигурност. Не съм сигурен Казахстан на какво на гост. Нямам представа. Но съм сигурен, че Емил Димитров, нашия менеджер, ще се погрижи да разберем това нещо преди мачовете. Как текат и самите двубой? Обяснете ни на коя платформа играете, нужни ли са ви бързи компютри и как тренирате? Първо ние играем на компютъра на PlayStation 4. Самия двубой протича по следния начин. България се представлява от двама човека. Да кажем, първо игра аз срещу техния национал, примерно на Германия, след което играе моят съотборник Иван Ванчев срещу другия техен национал и резултата се сумира. И да кажем, аз съм бил 2 на 0, той е също 2 на 2, общо 4 на 2 за нас, така ние взимаме 3 точки. Какъв е регламента, колко от отборите в групата ни в квалификациите за електронното европейско първенство по футбол ще продължат напред? Ами, значи в групата сме 5 отбора. Първият отбор продължава директно, а втория, който се класира, играе бараж. Другите отпадат. Какви са ни шансовете за първото и за второто място? Ами да, имаме доста добри шансове според мен. Значи фаворити в групата, разбира се, са отборите на Германия и Полша, понеже там играят звезди. Играчи професионални, които са на договори в Шалке, в Манчестър Юнайтед, едно момче от Полша на 17 години играят. Но аз мисля, че ние имаме доста добри шансове. Тренираме усърдно и се надяваме, че ще успеем да се класираме. Предната и тази година са много тежки за физическите спортове. Там се играе често без публика. Трудна е и подготовката. Как се отразява пандемията на електронните спортове? Там е точно обратното за електронните спортове, понеже пред тях няма как да има контакт и се играе всеки от къщи си сам и доста добре се отразява. А колко време отделяте да се състезавате помежду си, да изградите една добра конкуренция? Да, играеме един срещу друг. Също тренираме всякакви статични положения, различни ситуации, които могат да се създадат в даден матч. Имаме си тренировъчни дни, в които точен час имаме, събираме се, играем няколко часа и се подготвяме. Видяхме, че ви хвалят за завършващите удари, които имате. Това как се постига? Ами с много игра. Много игра трябва, за да успееш да завършваш доста голям процент от ситуациите. Това, че всеки един от вас играе с националния отбор на държавата, който представлява, пречи ли ви, защото като че ли базовото ниво на националния ни футболен отбор, дори такъв какъвто го представят електронните игри, не е много високо? Ами да, наистина има малък проблем с това, но все пак ние играем с такъв мод, който са изравнени показателите на всички отбори. Не е да речем както България са реално слаб отбор, а Германия примерно са много-много по-силни. В този мод, в който ние ще играем, всички отбори са приравнени, така да кажем. Но все пак играчите по позиции липсват примерно при нас, нашия отбор ни липсват един нападател. Нали, да има още един нападател, понеже е само един и това е проблем.
проблем, понеже в повечето системи за игра се използват поне двама нападатели. Там малко ще ни е трудно, ще се мъчим да се справим. По какво играта в електронните спортове се различава от геймърството? Ами, то е електронен спорт. Това е, че състезаваме с друг играч, а геймърството всеки може да се играе и в игри от тях за удоволствие, но все пак спорта си е на ангажимент с тренировки, с много отдаденост трябва да имаш за спорта. Очакванията са, че до години или до десетилетия електронните спортове ще изравнят по интереси приходи реалните физически спортове. Това как ще ги промени? Ще станат ли професионално занимание и у нас? Абсолютно. Според мен даже по-малко 10 години са нужни. Много напред вече геймърството и много бързо се развива. Според мен доста по-скоро ще стане това нещо.